Преди да започнем регистрацията, искам да ви покажа какви функционалности има Фреша, за да знаете как може да се възползвате максимално от тях. Фреша позволява на фирмите да приемат онлайн резервации от клиенти 24/7 през своя уебсайт или мобилно приложение, без да е необходимо да ви звънят постоянно по телефона. Онлайн страницата за резервации. Това е страница, чрез която вашите потребители ще ви намират онлайн, чрез страницата си във Фреша. Може да представите вас и вашите услуги лесно и бързо. Управление на множество местоположения. Fresha.com позволява на фирмите с множество местоположения да управляват всички свои графици, резервации и плащания от централизирано табло за управление. Управление на персонала. Платформата позволява на фирмите да управляват своите графици на персонала и да проследяват представянето им, включително броя на резервации, часове и генерираните приходи. Автоматизирани напомняния. Платформата изпраща автоматизирани имейли и напомняния чрез приложението на клиентите и така се намаляват броя неявявания. Онлайн плащания. Фреша позволява на клиентите да плащат за своите срещи онлайн, а фирмите могат лесно да проследят плащанията и да възстановят суми, ако е необходимо. Това към датата на курса за България не е активно, но се очаква да бъде активирано до няколко месеца. Управление на календара. Платформата предоставя на бизнеса централизиран календар за управление на всичките им часове, включително възможност за преглед, редактиране и пренасрочване на срещи. Управление на клиенти. Фреша позволява на фирмите да управляват своята клиентска база и да поддържат подробни клиентски профили, включително информация за контакт и история на срещите и други. Мобилно приложение. Фреша предлага две мобилни приложения за фирми, което им позволява да управляват срещи, графици и плащания, и за клиенти, което позволява на клиентите да запазват часове, да си следят историята или да купуват продукти. Безплатен онлайн магазин. Фреша ви дава възможност за създаването на напълно функциониращ онлайн магазин с количка, чекаут страница и така нататък. Единственото условие е плащането на продуктите да минава през тяхната система за плащане. Отчети и анализи. Фреша предоставя на бизнеса набор данни и отчети, за да им помогне да проследят ефективността си, да оптимизират операциите си и да подобрят ангажираността на своите клиенти. Управление на инвентара. Платформата позволява на бизнеса да управлява своя инвентар, включително проследяване на нивата на наличност. Маркетингови инструменти. Фреша предоставя на бизнеса маркетингови инструменти за популяризиране на техните услуги, включително възможност за създаване на имейл кампании, провеждане на промоции и предлагане на награди за лоялни клиенти. Свързване с Facebook Pixel, което ви дава възможност да използвате бизнес профила си във Facebook и да пускате таргетирана реклама, което ви носи повече продажби. Отзиви. Функция, която позволява на клиентите, които са си записали час, да оставят отзиви и оценки за бизнесите. Тази обратна връзка се показва публично на страницата на профила на бизнеса и фирмите могат да я използват, за да подобрят своите услуги и привличат нови клиенти. Резервиране с Google. Тази интеграция улеснява потенциалните клиенти да резервират срещи с фирми, които откриват чрез търсене в Google, без да се налага да навигират до уебсайта на бизнеса или страницата за резервации. Функция, която позволява да интегрирате бутон за резервации в Facebook или Instagram страниците на бизнеса. Системата е напълно безплатна. Плащате само за използваните услуги, за които така или иначе бихте платили на трети страни. Това са банкови плащания или за реклама. И най-големия плюс – решава проблема, свързан с постоянните разговори по телефона, за да си запишат клиентите час, и се харесва както от бизнеса, така и от потребителите, защото е лесна за използване.
Ако намирате това, което предлага системата за полезно, можем да започваме с регистрирането на вашия Fresha профил.